Това ми обяснете. Интернета си върви, буферирай ти. После ми кажи, че всичко си върви. Ето как 5-инчов телевизор, телефон, може да работи по-добре от 40-инчов 4К телевизор, на който има кутийка на теленет. И двете са на нет, демек има интернет. Обаче телевизията спря, както си гледах тази. И в момента буферира и нищо. Мързи ме да ставам от леглото. Да ви покажа как. Буферира и не тръгва. И забива. За какво плащам двойно повече? Обяснете, не се свенете. Какво трябва да направя сега? И кутийката не работи, докато не спре да буферира. Тъпо, по-тъпо, най-тъпо и то. Нали? Теленет. Или трафик нет. Дето чат-пат няма нет. И компенсация няма. Айде. Чао. Пускам ви едномесечно предизвестие за прекратяване. То не се търпи. Периодически спират щи. Язък, че има похарчен.